мисля, че нещо да кажа да се представя малко. Някои думи, защото сега ще имаме време 2 часа, нали? От 11 до 1. Което е относително много за тая. Защото няма да направим цели курси, но поне искам да ви покажа някои неща, за да влезете по-дълбоко в нещата, но без да се натоварите с много информация. Искам информация да бъде вече знание. Ако получаваш информация в твой фокус, това още няма ценност. Трябва да го съединяваш с бившото знание и с твоята воля, какво искаш в бъдеще. И ако това става вътре, както е в един мозаик, и имаш полза от тая работа, от тая информация, тогава вече е знание и умения. Трябва да имаш след това да го използваш в твой живот. Затова в нашето време е много важно да не се тъпчат пълно с информация. Ние трябва да сме в състояние с нашата интуиция да кажем, това в момента не ме интересува. За по-късно. Или може да интересува мой приятел или някой друг познат, ще се напише една дума така запомня и ще му кажа. Но няма всичко подробно да му кажа. Ще му кажа, има един филм в интернет, тук по това име потърси. Защото аз съм човек, който иска всеки да се живее със собствена отговорност за живота си, а не някой друг да го помага все постоянно. Направи ми. Аз съм алергичен, като кажа, мъже ми ще кажат, донеси ми едно кафе, донеси ми чаша вода. Това е паша. Да. И аз да изчистя ледната и всичко това. Защо жените ни всичко това да направим? Но това е... Видях един малко клипче и много ми хареса. Един мъж с много хубав костюм, все едно, че е банкер, с кожена чанта, отива в мъжка туалетна и се оправи и се свърши работа. Едно малко момче идва и го наблюдава как изчиства сега мивката. Хартия беше на пода долу, той го втига, сложа в кофичка за покруг. И момчето го пита, защо го правите така? Вие не сте виновни, че това е това. Това не сте били вие. И той казва към момчета, виж какво, ако всеки човек в този свят посреща нещата така, даже както са идвали при него, и даже по-добре, значи правиш туалетната по-чисто, отколкото било. Тогава ще има и по-хубав цвят. Не цвята, а цвят. Да. И това са такива малки работи, но много важно. Кой говори днес, Катерина? За малкия камък, който ти нарани това. Уважение към другия, потвърждение на другия е много важно. А не мислите, че аз това знаех още от бебе и малко дете. И аз съм сега на 70 години и това е при мен един процес. И аз съм учил в България, учих 4 години в София, икономия, статистика, специалност, математика, теория на вероятности. Любимото ми предмет в училище ми беше физика, квантова физика. Темата в 10 клас беше напишете връзката между дуализм, между вибрации и частички. Квантовата физика. И аз тогава бях на 17 години. И учител ми написал шестица тогава, да кажем, би била 100%, 100 точки. И той ми написа 120. И аз като статистик казах, не е възможно. 100 е крайно. И той ми обяснява, виж какво, имаме и допълнителни неща, които ако нещо особено хубаво направено, да давам допълнителни точки. Аз до този ден не го знаех.
това ми е мой мироглед към нещата. И той казва, ти дидактика си написал много, 10 точки. И за хубавото, все едно рисунка на буквите, пак 10 точки. Значи четливо беше и хубаво могаш да обяснявам тези неща. И викам, той това така вижда, за мен беше нормално. Пак по-широко ми става мирогледа. Нали? Не е какво аз мисля за себе си, така мислят и другите. Това са големи разлики. И освен това научих третото. Да поемам положителни думи към мене. А нашето възпитание, вашето и моето, родителите казват, не те така да правиш, не те така да правиш. Това не се прави. И това е едно смачкане на личността на детето. Аз имах късмет, имах родители, които много ме уважаваха. И аз всички неща в моя живот сам съм се решил. На кой училище отивам, на кой кружок, каквото е. И още нещо искам да ви кажа. В втория клас направихме тиктовка, нали, се казва. И немската дума за цветя се казва блума. Обаче майка ми е от един друг район, от западна Германия, и там не се говори блума. Там се казва плума. С 2 пъти м. И аз го писах плума. 2 пъти м. Грешка. На край на диктата имах 2. Сега трябва да отидеш с тетрадката за домашните, нали? Родителите да подписват. И сега татко да ми подпише моя лоша оценка. И аз какво направих? Аз само подписах с моя ръкопис, детския ръкопис, написах Фридрих. И това. Татко ми погледна тетрадката. Какво си направи тук? Ти си подписал? Ми да. Защо? Ами виж, татко, аз съм го написал грешно. Аз отговарям за моите работи. Ти не си ме научиш да направих той нещо. И той ме гледа, права си. И след това ми прави събележка и казва, виж какво, в реалния живот това нещо е престъпление. Защото ако от мен искат подпис и ти в моето име подписваш, това не е юристическо редно. Морално, етика за твоето е редно, но юристическо не. Втори клас. И ако имаш такива родители, може да кажеш бинго. Сега. И това дава стил. И аз пожелавам да всички внуци, правнуци, че така могат да се развиват. Да учат да казват думата не. Все от външен вид получаваме натиск, стрес. Ако това учиш да кажеш не ме интересува, това е малко строго. Най-хубавото, както го казват децата, нямам желание, не ми се иска. Ти няма да имаш отговор. Това трябва да приемеш. Това е неговото чувство. И ще кажа, по друг време, по друг час ще го направя. Но не когато ти командваш. И другото, което хубаво се учи, и аз овладея това 100%, това е мотивация за себе си. Ако го казвам, мотивирам се сам. Не чаквам някой друг да ми забавя. Но не е на всеки така дадено. Но това ти дава радост на живота. И да имаш в главата си какво искаш. Ние знаем много пъти какво не искаме. Трябва да се параме тефтерче, Катерина хубаво казва, всеки ден, аз го наричам дневник на щастието.
всеки ден в един малък календар, всеки дневни календар, който водиш, един ред пишеш, това цвете днеска. Или една дума, или нещо си научил, това ще се напишеш. Като раз. Не е много лесно, но егидемно става. Най-хубави момент днеска ми беше сутринта закуска на терасата на хотела с поглед към гората. Нали? Имаше маса и столова, но не ми интересува. Спя стоящо, на стената на балкона сложих чинията и белих парасковете и това. И това няма да забрави вечно, защото го дихам, влиза вътре в всички клетки на. Да? Накрая, това е благодарност, че има възможност, че някой построил този хубав къща за гости. Нали? И това е много ценно нещо за манастир. Дали има ефикасност накрая, друг въпрос. Но имам възможност да се разглеждам неща. И така се става на всяка секунда в живота, всяка секунда, нашето собствено щастие. Да се съединяваме с природата, да се съединяваме с други хора, нали? Да се разберем, без да имаме едно и също мнение. Той няма значение. Всеки си има друго мнение. Сега, аз какво правя? Аз работих до 51-та година. Аз бях на 51 година, когато ми се случва нещо, каквото не беше предвидено. Елка падна в хола и се чупа един кокъл. Ами Катя лежи в леглото от неделя сутринта и иска да става. Неделя сутринта в 7 часа. Лятно време, 7 август 2005 година. Минава 20 година. Точно така. Точно преди 20 година, този момент аз искам да ставам от леглото. Сядам дясната ръка, завивката надясно и главата на ляво. Искам да излизам от леглото. В този момент идва една братва и ми реже гърлото. Тук, прешечка. Пълна паралез. За секунда. И ако един път така усещаш такъв в живота, то усещаш това ли е било, сега какво ще стане? Нали? Един процес, няма така да кажем тези подробности, но за 2 години горе-долу бях в състояние пак да държа, да стои и да ходи без полки. И една тежка операция направиха. Нали? И сега това беше сигнал за мен. И по време на тези 2 години научих много неща за медицина. За медицина, който не е тая медицина, който учиш в университета. Там учиш нещата за тялото, за копите, за мускулите, анатомия. И това трябва. Но там нищо не учиш за душата, за софтуера на нашето тяло. И когато се запитваш, какво е причина, че на мен ми се случва това сутринта? Без стрес, без натоварване механично, само така. И една реабилитаторка ми казва: Катерина, от нищо не идва. Има си причина. И аз 6 месеца робих и научих някои неща за психиката по метода на така наречена, тук мога да го кажа, новата немска медицина. Един немец лекар с името Райк Хамер ми даде всичко знание, за да разбере какво е било причина, че се случва за това. Той казва: ако имаме комбинация между 2 неща, определен вид конфликт, комбиниран с определен вид чувство, тогава изпухва
симптом от нашето тяло. Аз ви обяснявам в мой случай какво е причина. Ако ти имаш проблеми тук в плешени, горната част, където е главата, тогава ти се чувстваш снижено относно твоите мозъчните възможности. Интелигенция. И знаеш нещата. Или, както при мен ми се случва, някой друг ти прави на тъп. Тъпанак. Казваш думата тъпанак. И господин Харман казва, ако някой ти иска да те показва, че ти не си имаш възможностите, умствените, интелигенция, а той да е по-добре, по-интелигентен. И ако това направи още нарочно, съзнателно и в една критична ситуация, тогава удара е много силно. И така при мен е било. Четвъртък на работа, в 4 часа ми дойде шефа и ми даде една задача. Аз бях само съместничка за двама ръководители. Те са отишли в отпуска и сега аз формално приемам техните неща. Но не бяхме в тяхното знание. Никак. И той казва, президента на статистика, на администрация казва, тук направим сега анализ за ети какво нещо. Има отдадено място. А аз поех това нещо, защото съм трудолюбива и ми шеф. Голяма грешка. В този момент не казвах не. Аз не поемам отговорността за тая работа, защото нямам такова знание. Не, това трябваше да кажа. Но аз го казах на него, с моите обикновено умствени свойства и възможности, ще напиша това, каквото мисля. Компромис. Написах го, дадох го. Той го прочете, аз го написал за 2 часа, той 2 часа го трябваше да го прочете и се върна и казва, госпожа Фридрих, аз съм си очаквал повече от теб, от вас. И го входа на бюрото. И аз го гледам и казвам, вижте какво, вие повече знаете по темата, отколкото аз. Вие сте участвали, вие имате тези папки, аз не, и на митинга сте ходили, аз не съм участвал. Дава обяснение. Аз мисля с моето съзнание, сега се освободих от този стрес. Голяма грешка. Подсъзнанието действа. А шефът ми излиза от моята стая обратно, задния ход, така. И прави с езика така. Аз го интерпретирах, на нея дадох моето мнение. С неговите си думи. И след това отидах вкъщи и спах. Всичко добре. Петък работех нормално, не го срещнах. В събота се разходих на една хубава изложба за натуралните платове. Много хубаво беше. И мисля, че всичко добре. И в неделя сутринта се събуждам и излизам и паралез. Господин Харман казва, ако ти се случва така, че ти наснижават заради твоята интелигентност и знание, реакция на тялото е, може да дойде след 3 часа най-рано и най-късно след 3 дена. При мен идваше 2 дена и половина. Тук пример. Аз съм в Буенос Айрес. Народ на гарата. Волф живее, къде е той навън, който е при книгите, е пред мен. Аз нося раница. А там народ 40 градуса, още ще ни маса. Все едно, там демонстрация. И аз ми е страх някой да ме пита
отида да взема портмоне. В този момент някой ми пипна. И взе. С нож ряза раницата и взе. Аз веднага се обърна и една жена зад мене и пъпна на гърдите, вика, дай ми портмонето. Тя обаче казва, по-нататък. Това за една секунда много бързо. Нямах пари. За парите не ми беше жал. Стрес се получих от това, че виза карта. И карта ми беше вътре. И сега какво ще прави друг човек с моята карта? Аз искам да стои там 3 месеца и сега нямам пари. И някой може да ми вземе. Това е мой страх, това е мой стрес. Аз го се стадам, защото не знаех, че банката отговаря за тези пари, които ми взема чуж човек. Банката трябва да проверя, дали съм подписала. Това не знаех, паника получава. Сега, в този момент, когато той ми пипна отзад над дупето и ми извади портмонето, от този момент получавам болки. Страшни болки, боцка. И почва да става нещо като такива топчета, където излиза течност. Има някаква болест, която се така се нарича. Става червено, боли, боцка като ножова и надува се кожата. Цирей. Да. И аз с Бог отидем в там, където живяхме. Интернет отворихме и обадих се на банката и така нататък. Този процес 3 дена ми трябваше. След 3 дена получих знанието от банката, че никой не използва картата, всичко добре и ще го съставят нова карта на ето кой си място в Буенос Айрес. Реши си проблем. В този момент, когато беше решен проблем, слагам слушалката на телефона. Изчезва всичко. Няма болка, кожата е нормално. И това са връзките на Харман. Ако добре, че съм го живял така лично, че кажа каквото той казва. Това е 100% истина. Как и кой е Харман? Райт Харман. Y-K-E. Райт Харман. В Германия го гонят. Той е починал вече, но неговият живот не е бил лесен. От време сега вече става време, когато му използват знанието. Например, в Буенос Айрес сега, в Буенос Айрес ми донесат един мъж 2 метра високо, граната, и казва, че има рак на дебелата чела. Аз не го познавам. Обаче от знанието на Хама знам, рак на дебелата чела е най-сложният процес на възпаление и изменение на клетките. Преди това има полипи. Това е лесен шок. Но ако имаш тежък шок, веднага за секунда получава рак. И свързката е следното при рак на дебелата чела. Ти имаш приятели, познати, жена, много близки хора. Към тях имаш сърдечно отношение и доверие. 100% доверие. Но идва един момент, когато един от тях прави нещо, каквото при тебе извиква, че той не е бил честен. Той нещо направи, нещо, каквото ти поврежда. И това зад твой кръг. Не ти казва никаква информация. И аз му зададах на мен ми чужд човек един въпрос. Имате ли един близък човек, с който много имате доверие, който ви е предал? Той няма отговор. Той почва да плаче. Той седна на стола и казва, откъде знаете това нещо? В този момент прави само едно нещо. Благодаря, господин Хама. Няма нужда на никакви анализи, методи, МРТ или уреди. Психиката. Къде ни е от тук?
нараниха най-много в нашите чувства. Това трябва да питаме. Той седно и ми разказва нещата. Той с един приятел от училище, 20 години работи заедно в фирмата. Заедно са имали фирма. За някаква техника за съблекари. И негов приятел отива в банката, един ден преди други да отиде. И сега други не знае какво е изменение. Други сега, следващия ден, отива той на гишето на банката и поиска заплатата за работниците и неговата заплата, за да се храни семейството. И касиерката на банката казва: извинявайте, но нямам пари на нашата сметка. Колега ми вчера дойде и взе всички налични пари. Това е шок. Фирмата отида на кино, екзистенц, съществува на семейството, всичко за една секунда ликвидирано всичко. Сега, как работя аз в този случай? Сега знам какво му е раната в чувството. Сега трябва да му възстановявам дебелата черва. В квантова хармония имаме различни методи как се прави. Така наречени методи на светлина. Но най-важно е четвъртото. Ще ви покажа човек. Първа причината какво е на влияние на нещо и след това разрешаване, ликвидиране на травмата, каквото направихме сутринта, и третото методи на регенерация на органи и зъби, и най-важното е четвъртото. Четвъртото значи, аз го наричам психологика. Каква е логика на нашата психика? Тик-так, тик-так. Какво е? Тук става въпрос как да задаваме един въпрос. Как да отговаряме на лоши изречения, които ни дадат към нас. Как да се изразяваме чувствата. И какви думи да не използваме. Защото са повредни. Думите са по-силно, отколкото един камък. Ако имаш тук в главата от камък и си оживял, той ще мине. Обаче, ако някой ти хвала, ти си клопак и нищо не струваш, това ще ти стои цял живот. Ако не се решава. А с този човек, който има рак на дебелата черва, говори в последния начин. Вие имахте голям късмет, че вашия спутник и партньор взел всички пари, доларите, от банката. Той ми гледа. Как така? Една седмица по-късно идват американците, 2001 година в Аржентина, изтеглят всички слотове от банките и доларите, с корабите, с самолетите и така нямаха пари. И неговият партньор се спасил и отиде до Люксембург или Лихтенщайн, отиде и там ги донесе. Значи тези изненади в живота, те са най-различни и ако си гледаме само себе си и нашето семейство и само нашия кръг около нас, тези неща са много тежки, много трудно да ги понасяме. Но като гледаме всичко по-широко, това е относително малко. Може и да излиза късмет накрая. От лошото става добро и обратно. Това искам да ви кажа, а знанието на Хама е нещо вълшебно. Например, рак на гърдите. Ако гледам една жена и е първото, къде е причината за този рак на гърдите?
Той може да е материално. При мен се нарича това М1. Твърда материя. Това е, ако дезодорантите с алюминиум. Те идват в лимфова система, събират се в гърдите и става време, когато се натрупа много, че клетките не могат да се оправят, умират и сега тялото иска да оживее и произвежда нови клетки. А тези нови клетки, рак наречено, те не съответстват на програмата, на правилната програма. Те са с грешки направени. Но тялото поиска все повече да оживее. Второто е финна материя, М2. Финна материя, това е всичко, каквото ние не можем да мерим в момента. Това е, например, лъчове, който имаме от радиото, от телевизия, от мобифоните, от армията, от радар. Най-много имаме тези неща тук в Родопите, под земята. Петър ги знае. Като минаваш с механата и с парет, може да ги мериш. Например, нашата земя има си под земята много разкъсани линии. На български не помня сега, това бяха на немски. Те са линии, разчупана камък, където излиза отдолу, излъчват се неща, които се казва радон. Геомагнитни неща. Това е едното, като е много прече на нашето тяло. А другото са така наречени електромагнитните мрежи, които са в универсума над нашата Земя. Електромагнитни мрежи се казват Хатман, Кюри, Бенкъл се казват различни. И освен това водните линии от някакви води, реки под земята, които се въртат наляво вместо надясно. Ако на тези линии, дали са електромагнитни, водни или газовите, които излизат, и те се срещат на една място и става възъл. И твоето легло стои на такъв възъл и нямаш надежда. Французите казват 5 години да живееш на такова легло, да спиш, си болен. 10 години си много болен и след 15 години си умрял. Значи това е биология на строителство на нещо. По-рано никой не е направил една къща на едно място, където има такъв възъл. Никога. Хората съседените тук наблюдават къде се ляга едно крава. Къде спят те на обедна почивка? Там ще се строи стъдлото. Не е на друго място. А където спи една котка, там няма никога да се строи нещо. Защото при нея негативната енергия излиза надолу. И ти взема енергия. Тя ти взема и болката. Защото това е котка. Ако ти боли нещо, сложиш котката отгоре или кожа от котка, достатъчно, и ти олегне. Трябва да го знаеш. Но като спиш всеки ден с кожата, с котката в леглото и ти си справа, ставаш болен, защото тя ти източи енергия. Ако спиш с кравата, няма да стане. Малко голямо. Между другото, така има такива растения. Тук е бял ръбнец, знаете, не? Ако ти се яде един лист на бял ръбнец, разложа се тук и айде, вземам един лист. Така, само на гел. Това значи, при теб, в твоето тяло, имаш повече радиоактивност, отколкото не е необходимо. Бял ръбнец снижава радиоактивност. Да, и за думите, малко говорих вече, това според мен най-важното от тези причини за болестта. Може да имаме много отрова около нас, но ако сме двойка, които се обича
и децата са весели и всичко бе, тогава тези отрови правят само 10% на това нещо, каквото прави на другия, който в момента се ядосва. И аз ако гледам и наблюдавам децата в детските градини, някой път ми става лошо. Децата помежду здрави, елат. Не съм за тебе. Виж, това изпращат ни. И някой път ти като се караш с някой другия приятел и той ти прави нещо лошо, как реагираш? Реагирам и казвам, тук почваме да играем помежду си и се извиняваме. Браво, браво. А вие сега, те си путат. Това е лошото. Децата още не са в състояние всичко да се изразяват с думите. И почват помежду си да ги путат. Някой по стълбата надолу. И не знае какво са следствията. Крупно става. Агресивно. И децата стават агресивни, защото ние възрастните, кой да е, все им се караме, направи той, направи това. А вместо другото да ги вземаме и да ги кушнем първо. Това умее Мария много добре. Ай там, ти си самичката. Защо чак там? Да? Ако има проблем с внуците, така се сещам, без думи вика, вземе ги, кушни ги и казва само с любов. И успокояват се и всичко окей. Да, още нещо, за да не стават травмите много големи. Нашето подсъзнание поема веднага травми и положителни неща. Винаги, когато на нас ситуацията за първи път и изненадващо. Ние тогава много често изразяваме думата «Вау». Виждаш хубав пейзаж и «О». Това в този момент, когато това изразяваш, твоите очи, черното на окото, вътре, заотваря, става двойно по-голямо. И това е достъп към подсъзнанието. Разбрахте ли го? Добре. И сега, ако идва нещо доброто, любовник или някой, но някой пъти се случва, че идва нещо лошо. Ще ги изплашва. И ние блокират всичко, мускулите блокират. И в този момент вие в България и в Турция имате много хубав обичай. В първите 10 секунди трябва да реагираш и да ликвидираш този шок, за да не стане травма. Да? И нищо не мислиш, само правиш мускулите на един ритуал. И няма да се запечатва в подсъзнание. Ако го казвам това на деците, се разбира. Значи може да се предпазвам много добре. Това нещо. Освен това е хубаво да се предпазвам от тези травми, да не се правим толкова наважно. Да разгледаме живота като театрална постановка. А ние да сме зрители на живота. Не в първи ред, а във втория и трети ред. Така ще е хубаво. Това лесно се казва, трудно се прави. Но дистанц малко да има. Сега искам нещо да ви... Чакай, аз приготвих някакви неща. Да, има време. Сега, приготвих някои неща, които ви запечатах там в листата. И за да станат работа,
аз на някой съм написал в книгата ми да се заданява мозъка с сърцето. Виждане без очи, значи виждане с сърцето. Ники казва как да отваряме сърцето, много важно. И това е само механично. Нашата мозък реагира веднага. Ако правим, натискаме определени точки или правим определени движения. Това е много лесно. А ние правим трудни неща в живота, които не са необходими. Тук е дишането. Едно предложение. Правиш си за 10 секунди едно упражнение. Правиш го един път на ден, два, колкото искаш. Дишаш 5 секунди вдишане. След това издишано и мешло и с приятни емоции. Може по-добре да се прави това нещо още, когато дишаш 5 секунди или 4, няма значение. Правиш малко почивка 2 секунди и след това издишаш минимум 5 секунди, след това 7, 8, 9 секунди, колкото по-дълго, колкото по-добре. И едновременно правиш това. Издишането е много важно, защото с издишането ние изхвърляме отровите. 80% на всички отрови, които имаме вътре в тяло, накрая, чрез химическия процес, се изгарят и става газ. И този газ издишаме. Затова е толкова важно хубаво дишане. На Елка това може да направиш на обедна почивка, дишиш и съзнателно дишаш. И едновременно с ръката така. И за да става, ще ви покажа чудесно нещо, каквото е моята работа. Това е снимката с Кира фотография. Тази точка е много важна. Това е акупунктурна точка 20, но ние го наричаме и в средата на ръката ментално сърце. С това нещо ликувам. И всеки сам може да се ликува, защото всеки има това нещо. И горните на пръстите също се използват. Те излъчват. А те са специални лъчи. Ултрачервени лъчи, които пасват на нашето тяло, защото излизат от нас. За тези лъчи имаме енергия. Ние може да упражняваме малко, да го направим. Вземате тясната ръка и с вашето внимание фокус в средата на ръката. Погледнете там. И след това вземете главата изправено към мене, а мислите за тая точка. Без да го виждате. Ръката винаги е кръгана, никога е изправена. Това е изправена, не е така. Като парабола. Сега, пак мислите за тая точка. Става ли малко усещане, така, малко, потска малко, или топло става, нещо става. Или се надува нещо. И сега вземете другото. Другото, също така, погледнете в средата. Главата настрани. Хубаво. И пак може и да се получава, че цялата ръка почва да вибрира. Сега слагам микрофона на масата и ще направим упражнение с двете ръце. Тук и изправо към мен. Вие ще гледате тук върху моята рамене. И концентрация на точките.
ляво, дясно, ляво като пинг-понг. И бавничко и се създава някаква енергийна топка между лицето. С него може да играе. Например така, по-дълго, бавничко, за да се усеща. Тук става въпрос за усещане. Пръстите не се пипа. Има винаги разстояние. По-голямо и бавно, по-малко. И малко движение така. Ако така работим, това е нашата енергийна поле, където се съединяваме двата полюса. Това е като батерия. Тук е дясно плюс, ляво е минус. И тая енергия сега ни дава силата. Но въпросът за какво? Аз не обичам толкова рейки и тези работи, защото те работят с енергия. Ами за тая енергия за какво даваш? Един боксер също има енергия. Не тренира, става олимпийски шампион. Има много енергия, какво прави? Удари други в лицето и го ликвидира. И това е енергия. И сега използваме тая енергия, за да възстановяваме нашите органи и функции, които имаме. И това става само чрез информация. Пардон, информация. На немски много хубаво звучи. Информация. Значи, ионите, имаме атоми с електроните и ако те скочат назад на там, се получават иони, които свързват другите елементи. А на нас, ако сме болни, тези иони чрез шокове, които имаме, са изпухнали, като свекавица, са тишли някъде. Нашата задача сега да ги върнем на място, където са необходими. Аз ви покажвам това нещо много хубаво. Две неща. Първо е разстояние между Бога и човека, Леонардо да Винчи в Сикстинската капела, винаги най-малко 2 cm разстояние. Ние се задължаваме аурата, а не тялото. Другото е, че беше на тази сметка. Вие сега упражнявате да увеличавате тая енергия и целта, какво ще правим с тая енергия, е възстановяване на нещо. Тук е Петър Гараев, един научен академик, за вълните, се казва на гените, го нарича, направи тая снимка. Това е една снимка със специален фотоапарат направен на свръхвибрация. Тук се вижда натурално листа направен. Този лист, на него са отрязали на това място, тук се вижда една линия, това с ножица вече отрязано. Няма материал. Но тая камера може да ни показва, че тук има нещо, съгъстено енергия, но още не е материя. Това всъщност не съществува материално, но приготвя материя, защото енергия е силна още. А нашата задача, ако ликуваме, е да пълнем това място, каквото липсва, с нови клетки. Да ги диригираме до там. И това може с нашия ум да го направим. Малко теоретично казано, но има и практика. Например, може такива камъчета в бъбрък. Те са много. А ние ги променим с нашия ум. Вземаш човек, ляв крясен, той лежи на легло, например, едната ръка тук, ако със себе си го правиш,
Тук. И сега имаш да визуализираш. И то са много камъни. Първо трябва да тестваш, а след малко ще ви покажа как се тества. Трябва да тестваш, има ли големи камъни вътре или не. Ако има, тук има две големи, които са към 1 см. Те са големи, те не могат лесно да излизат и запушват. Първата задача, направи ги по-малко. Трябва да имаш идея как да го правиш. Едно дете веднага ще ти каже. Ами представям се, това е ледна точка, слагам сушуар, го правим малко по-малко. С хумор, така да се работи. Но преди да се започва да го правиш по-малко, трябва да казваш ти, мой камък. Той трябва да има някаква идентификация. Ако казвам кой иска да дойде тук, никой няма да дойде. Никой. Защото не идентифицирах някой. Казах Елка реагира. Ако казва Руми, тя веднага има внимание и става за нея. Така и с нашите органи. И то с камък, само то с ме интересува никой друг. И сега ще го направим по-малко. Или го смачкаме, или ако са само малки камъчета, какво ще правим? Той се нарича гриз, ако много. Едно бибър може да се запушва съвсем, само ако има пясък в бъбърца. Тоест едно е в копаща кухня. Ако сипаш пясък в тръбата в кухнята, пак се запушва. Без да има голям камък. И ако е само пясък, тогава аз се представя мъркуч от градинката с вода и почвам да почиствам. Визуализация и всичко. Значи първо трябва да идентифицираш ти, мой голям камък. По-малко и след това ще кажеш, тук се вижда много, че има камъчета, които са остри. А те острите не болят. Те са ранят там кожата, вътрешната кожа. И ще кажем, всички моите камъчета с острото напред. Да не отстрани, да прави рани. И все едно се зести, излизате сега един след друг навънка до следващото място. Ти му даваш маршрута. Така работи. След това може да провериш предварително за колко минути ще стане тая работа. 5 минути, 1 минута, време. Зависи. Ако свърши този процес, проверяваш, тестуваш отново. Колко има още вътре, всички да си излезли. Ето това. Сега искам да ви покажа например с този метод. Имах един мъж, ние чакахме в една кръчма в Австрия, за да започва някакъв доклад. И той ми казва, той се чупал тук това нещо. Крак. И от тогава той стана добре, но не може хубаво да се изправя. До съвсем до 100%. Само така беше. Така ми показва. И аз викам, добре, имаме време, чакаме другите, 5 минути не стигат. Ще го оправим. Това е моето доверие на себе си, че е много важно. И направих. Викам, ама искам и малко заплата за тая работа. Защото какво ще ми почерпиш? Една бира. Добре, хубаво. За една бира много. И много важно е и това нещо да се сетя. Защото не може винаги еднопосочно да минава. И сега ви покажа линия сложена отгоре. Виждате ли разлика? Става. Или тук.
Жената идва с тези пръщите на краката, дясната, криви. Аз направих един скен с мой уред. Имам още помогателни средства. Един уред, който анализира вибрациите на тялото в аура. Това от руснаците. И коригирам това нещата и само един път го направих за нея. След това тя използва упражнението от семинарата. Резултат на след 6 седмици е другата снимка. А години наред с тези книги ще се ходи. И най-хубавата благодарност беше, че тя ми написала тук стихотворение. И аз се гордея, че тя успя с тези упражнения, всеки ден по-малко направо и успя. Сега искам да ви покажа това, каквото и печатах на вашите тефтерче, които са на... Каквото е най-важното. Ние не можем всичко да мерим, ние не можем всичко да кажем, ние нищо не знаем. Колкото повече учиш, ще разбереш, че нищо не знаеш. Обаче универсумът знае всичко. И нашата задача е, особено и с нашия метод виждане без очи, за него говоря утре, след обяд, да сме в състояние с нашето съзнание да влизаме директно на това място, където получаваме отговор за въпроса в подсъзнанието. И сега само да ви разкажа съотношението между подсъзнанието и знанието. Нали съм статистики, математика и числа. Ако подсъзнанието горе-долу 11 км дълго. А нашето съзнание, умение, воля е само 15 мм. Сега, с тези 15 мм трябва да упражнявам нашето тяло и знание така, че сме в състояние да идваме точно на място, където отговор в тези 11 км. И по-възможно, не само, че някой ни казва, аз съм чувал, аз съм видял. Е по възможност с общото тяло ни, с цялата ни енергия, с всичкото личностни, ще кажем да или не. Сега. Тук имаме сега един уред, който ни помага да измерваме, да проверяваме нещата. Имаме един въпрос към живота, който ни интересува. И този въпрос иска отговор. В началото само правим по-простички въпроси, който е отговор да или не. Има и други методи, където веднага целенасочено отиваш към отговор. Но щом имаме само отговор да или не, е много важно да задаваме един хубав въпрос. Въпросът трябва да бъде в сегашно време, прецизно и не бара-бара. И трябва да изразява точно това, каквото ние искаме вътрешно. Някои от вас са работили в тези кинезология. Използвали някой? Добре. Някой ходили при някой, който го умее и направиха проверка дали това нещо дава отговор да или не. Има ли това? Не. Добре. Доктора тогава е една тук. Той е единственият, който сега знае нещо и иска да учи още нещо. Кажи една учение. Добър ден на всички, аз съм доктор Ангел Кайчев. И работи и по кинезология.
диагностика, тя ми е по-удобна от кинезиологията, но използвам някои техники от кинезиологията по някой път. Добре. И само тая техника, сега ще правим по два различни начини, за да видим разликата между тая техника и тази, който аз искам да ви обучавам. Разликата между тези техники е дали е тестът обективен или субективен. Айде, почваме. Отивам тук на сцена. И сега, най-лесното е един бял лист има някъде. Можеш да свърши ли работа? Не, съвсем бял. Ние ще сложим тук отстрани, ще го Добре, Има два начина. Ако, например, въпросът да бъде как се казваш. Той ще се казва, аз се казвам името си. Кажи си. Ангел. Ангел, нали? И сега теста, той се взема дясната ръка, така, и аз натискам малко. Добре? А къде ме дясно? Няма значение. И сега, аз се казвам... Аз се казвам Ангел. И аз сега, той нагоре отива и аз надолу. И 1, 2, 3. Оп! Ти нагоре, аз надолу. И това е силно. Сега, кажи сега някаква женско име. Аз се казвам Мария. Същата рода. 1, 2, 3. Оп! Без сила. Той няма сила, всъщност. И това значи не. Няма сила. Сега ще правим експеримент. Той ще каже, пак аз се казвам Ангел, а вие ще кажете слабо, слабо, слабо. Окей? И аз също. Аз се казвам Ангел. 1, 2, 3. Сега ще кажеш, аз се казвам Мария. Аз се казвам Мария. Силно, едно, две, три. Силно. Значи полето с информация влияе върху резултата. Това значи, че не е обективен. Сега, той знае, че се казва Ангел и не е Мария. И ние това знаем. Някой ще ви каже, ами Кати, защото той знае съзнателно прави така и така. За да избегнем на това нещо, ще ти дам сега, Ангел, един лист. Може ли аз да покажа как може би ще го избегнем? Да. Значи, когато човек работи с друг човек, те си обменят енергия. И ще направим едно просто упражнение за защита. Аз просто ще си дигна цепа на ячето. И ще кажа, аз се заключвам за всяко зло действие и помисъл. Хоп, и се заключвам. Айде да направим сега. Вие викате, аз се казвам Ангел, вие казвате слабо, слабо, слабо. 1, 2, 3. Значи недостатъчно защита. Точно. И сега правим още един тест, където никой не от нас знае какво ще искаме. Няма да задавам въпрос. Ще му дам един лист. Така се даде цялата информация, която може да е на листа, изчезва. Следващото. Вземеш този лист. Твоята задача е сега да го сложиш хоризонтално на пода и да стъпаш с обувките върху листа. Сега идвам с мой тест. Ти как работиш с лявата или дясната ръка? С дясната. С дясната. Тогава аз отивам на лявата. И аз почвам да му върта лявата ръка 180% градуса навън. С това движение прекъсвам връзката между подсъзнание и знание.
Сега правиш го кривичко. Аз влизам с моята тук вътре. И краката да му са съвсем заедно. Да няма нужда на много сила. Това е единствената причина. И сега проверяваме по същия начин. Ще кажем 1, 2, 3 и в един и същ момент той втига цялата лява нагоре до рамото и аз с цяла всяка сила надолу. Сега почва Анга. 1, 2, 3. Оп! Това е силно. Нали? С цялото тяло, още един път. 1, 2, 3. Опа! 60 кг. И сега отстъпваш. Това значи продължително плюс или силно реакция. Сега обърни дистанцията. На опит, точно така. Сега долу отгоре и горе-долу. Пак се събива, да? Същата работа. 180 цента. Кръглено правиш тук. Аз влизам вътре с моята. Стоим така наблизко един към друг. И раз, два, три. Хоп! Без сила той се навежда. Аз се опитах да я дигна, обаче не успях. Не успях. Сега, това значи реакция беше слаба или минус. Да? Както и те. Той е неутрално казано, той няма никакъв минус, няма лошо. Той е само отговор не. Сега правим същия експеримент. Сега беше на Минус. минус. Ние ще кажем, той стои сега на плюс. Всички. Хайде. Плюс, плюс, плюс. Силно, силно. 1, 2, 3. Оп. Това нещо не може да промениш. Значи пак минус. Да. И мнението на хората не е влияе. Точно така. И затова го наричаме обективен тест. Единственият недостатък е, че трябва да сме двама души. И в живот има и други тестове, кинезологични, например така, с пръстите. Мора се нарича. Или къде в химикалката? Пръстен тест. Сега, например, тук има химикалка. Давам ти в дясна ръка. Който от вас има химикалка, може да заедно да го направим и навънка на чрез друг. Ти затвориш очите и ръката ще е така. И лекичко го носиш, всичко е леко, мускулите са отпуснати. И сега си казваш изречението, в дясната ми затвори очите. А обърнете ги обратно с това нагоре. И стоящо положение. Стоящо положение, защото това ни е махалото за тялото, се казва. Така? Затвориш очите и казваш изречението в моята дясна ръка е химикал. Моята дясна ръка е химикал. Само един път стига. И след това наблюдаваш тялото какво прави. Напред, назад, наляво, надясно какво прави. Леко напред казва. Добре. Сега ще кажеш следващото изречение. Малко отвори очите. Сега пак ще затворите и ще кажете, в дясната ми ръка е една ябълка. На къде отива тялото? В първата секунда. Не в втората и третата, в първа секунда. На къде отива? Пак напред. Виж, ти грешно малко носиш. Палецата не. Добре. Ей, сега отиваме. Сега другия експеримент. Вземете химикалката, с острото беше надолу, обърнете го. Вземи го и наблюдавай как се движи тялото. Затвори, дясна ръка. Назад, има разлика. Да, отиваш назад.
Само първата секунда. Втората от третата няма значение. Защото отговорът получава се моментално. Добре. Сега искам да упражняваме всички този обективен тест. Всички ставаме или отстрани, или между редовете. Съберете се, двама души и гости, и новите гости, елате тук отпред. Ще научите нещо много хубаво. Елате тук нагоре и се с тях ще упражняваме, защото те още не знаят. Ще научите нещо хубаво. Как се казва? Ели, аз съм Катя. Имам. Учим сега как да питаме нашия универсум да получаваме това. Чакай това. Сега давам този лист, ти вземеш този лист и го сложиш на пода. Отпред, да. И стъпаш с краката. Ключенцата са заедно. Сега степ by step ще го направим. Една тика ти ще научиш. Първият въпрос, който трябва да съставаме. С лявата ръка работиш или с тясната? Вашия партньор. Ники, питай. Кой тества кого? Петра, ти ли проверяваш, тестуваш Елка? Добре. Тогава ти трябва да я питаш. Ти си левак или с тясната? Ти работиш с кой ли? Тясната. Щом работя с тясната ръка, аз отивам на нейната лявата, който тестува на другата страна ще е. Искам да разберем на коя страна на листото стои. На плюс или на минус. Да? Сега. Как се... Сега следваща стъпка. Как да се стели подсъзнанието от съзнанието. Какво беше? Трябва да въртим цялата ръка 180 градуса навънка. Ти ще направиш това. Аз влизам с моя, как се казва това? Вътре. Така вътре. И се влизам към нея. Близо. И броим 1, 2, 3 и в един и същия момент натискаме, аз натискам и тя с цялата ръка отива нагоре. Тогава какво задава? Моля? Какво ще тества? Какво тества? Ами ти си мислиш. Ще кажеш как се казваш, името си казва. Или може да питаш ти какви си или не. Ти си името. Не нямам толкова си. Добре, айде. При нея използвам белия лист. Вие това не е, че знаете. Плюс или минус има. Сега да видим на коя страница тя стои. Ти ми проверяваш дали е оправдано. Зададах въпроса, ти щастлива ли си или не. Точно това. Добре. И тогава заедно така. 1, 2, 3 и твоята ръка нагоре. 1, 2, 3, хоп, нагоре. И това силно, това плюс. Стои като един немски кнъп, значи силно ръка. И пак стои. 180 градуса и пак питаме. 1, 2, 3, хоп! Не е толкова стабилно, нали? Тук ръченцето излиза малко напред или криво става.
някой съвсем пада. И има голям, вижда се, почне просто. Впечатлива ли, че има разлика? А ние задаваме ли си да речем първия път е плюс и след това минус? Не. Как? Под форма да си разгледаш. И важно е на един и същия момент трябва да се натиска. Сега въпросът ми. Въпросът беше първия път. Задаваме ли си, въпросът го задаваме, щастлива ли си или не? Това пък е натискаме. Един път. Вие там се обръщате лично. Те са две упражнения. Да, защото тук въпрос не зададем на лището без въпрос. Но ако казваш името, казваш ти наистина си ангел, да или не. Да. Това е достатъчно. Значи еднократно задаваш въпроса и според реакцията. Да. Ще един път, важно, първият въпрос, дали си левак или с тясно да работиш. Отиваш на другата страна. Внимаваш, че при другия човек, който те чуваш, краката да бъдат заедно. Забрани. Да. По-малко енергия, сила. След това, третото, хубаво това нещо да се върти 180 градуса навън. Другият, който проверява, да е близко. И след това задаваш въпроса и казваш 1, 2, 3, оп. Едновременно това е. Добре? Хайде видим сега момичките, са съвсем нови, не са чували нищо. Ти ще кажеш, аз се казвам. Аз се казвам Елена. Дали е вярно? Хайде, победи. И махни лещенството. Без мисълта. Сега само с името работя. Повториш въпроса. Аз се казвам Елена. Ти на по-наблизо отиде. След това ще кажеш 1, 2, 3. Чувам. 1, 2, 3. Оп. Това е силно. Значи е вярно. Така се казва. Сега ще кажеш друго нещо. Аз се казвам... Някаква мъжко име. Аз се казвам Иван. Иван, добре. Сега проверяваме дали се казва Иван. Чакай да видя. 180 градуса за толкова. Към него. И сега. Вярно или не е вярно? Виж, веднага отива на кино. Всичко по-долу. Ако се влюбиш в момчето, това ли е момчето за мой живот? Аз това... Или какво да обличам? Сутрин да стоиш пред шкафа. Кой от моите блуза най-много отива такъв панталон? Горбите? Той ще каже не. Значи отдолу не се нещо. Или червеното или нещо, поверяваш. Но това са древни неща. Тези неща може да се използват с махалото или другото да се направи, тези древни. Но второ става въпрос за много важни въпроси в живота. Например, за приятел, професия, която учиш, съотношението в семейството. Ако имаш такива тежки въпроси да се задават, аз предпочитам да го направя с този обективен метод. И ако не знаете какво да правите и имате голям избор, напишете си малки бележки, където, да кажем, имаме 5 отговори и не знаем какво ще е вярно. На една бележка е първи отговор, на втория, третия, 5 отговори на 5 листчета. След това вземаш този лист в ръцете си, други проверява. Това ли да правя? Не. Минус. И на един се получава да, а може и на двата бележка става да. Тогава ще проверяваш кой има приоритет, кой ще е първо, кой ще е второ. Какво е по-важно?
Зависи от нас как се задава на въпрос. Тогава ще получавам съответния отговор. Ясно? Мерси. Много ви благодаря. Всеки път ли въртим ръката или тя си остава така? Моля, аз не чула. За всеки въпрос наново ли се върти ръката или си остава така? Така си остава. Не е нужно всеки път да я връщаме и да я завъртаме отново. Не. По време на тест така трябва да бъде. Добре. Разбрахте ли? Напечатано всичко това нещо за запомни. Имате ли нещо за записване? Бележка или нещо? Химикалка? Искам да ви покажа нещо. Се нарича информативно детоксикиране. Как да отстраним токсините от нашето тяло. Аз обичам да работя само в областта на информация, защото това е на физиката има 12 нива на нашия свят. Ние живеем реално в свят на 3 размери: дължина, височина, ширина. Това е пространството. Пространството е като завител от фактор време. Това е 4-то. И след това 5-то е енергия, след това преходното към информация, след това само информация, след това информация към душа. Общо са 12. Колкото повече си на по-високо да работиш, колкото по-бързо има реакция в тялото. Ако работиш с материя, като лекарства, ети какво си, работиш на тялото. Бавничко става. Но ако информация е вътре в лекарството, специално, и поляризация правилно, тогава и там в този момент може хубаво да се реагира просто. Но трябва информация. Това е нещо. Е само една бележка. Направи си малко картонче или бележка и записваш следните неща. Горе, където е червеното, пише си токсин. Ти си проверил с този тест. Имам ли живак в мозъка? Имам ли живак в червата? И които са на моя възраст, всички имат. Във всяка имунизация има живак, формалдехид, алуминиевите солта, разни покруци, само да получават антитела. Иначе от обикновени бактерии ние не получаваме антитела. Токсин горе проверихме, тестувахме дали имам този токсин вътре. И къде? Ако искаме да го знаем. Може да се напише там горе общо. Имам един човек, който имаше трансплантация на кожата горе на главата. И той идва при мене и се страхува много, защото получил възпаление на това нещо и ще се отлепи отново. Фатално. И той написал горе само инфекция на мой имплантат от кожата. Без да знае какви бактерии или токсини. И тези токсини, които са в нашето тяло, те винаги се получават странични явления. Както при всеки медикамент. Само да пишем, таквото е начерно написано, винаги постоянно стои на бележката. Няма да има промяна. Единството, което се промени на този лист е червеното горе вид токсин. Отрова.
След страничните ефекти получаваме така наречени спори. Спори, това са бебето на гъбичета. Гъби. В нашето тяло имаме винаги, когато обработваме тежките метали. Например, как се казва най-известната гъбичка? Кандида. Имената не ме интересуват. И шерихе. Някаква гъбичка, тя винаги е на място, защото има тежките метали. Тук, ако не се махаме тежките метали, пак ще имаме спори. Но тук включваме сега всички ефекти, които имаме от токсините. Значи спори от гъбичката. Второто е, третото дандоло е приони. Приони са най-малките части на протеините. Ако една клетка разпада, нали, поклуци се получават. Тези поклуци ние ги наричаме вирус. Вирус, преведено на български език, се казва отрова. Не съществуват вирусите. Никой в този свят никога не е показвал с доказателството на робот Кох, че еди кой си вирус или бактерия извика да е такава болест. Има това всичко доказано, и който показва официално и доказва, влиза в сътвора. Сега, всички тези токсини с страничните ефекти с спори и с прионите имат си път как са минавали в нашето тяло. Трябва да имаме и преди това. Ние го наричаме тук информационен канал. И накрая те отиват някъде да се складуват. И го наричаме информационно хранилище. Сега в този момент обхващаме всички неща, които са свързани с този токсин в нашето тяло. И това изразяваме чрез скопа. Дълга скопа. И сега на лявата страна на снимката имаме една вибрация. Ние не работиме с честоти. Работиме не с вибрации. Ние работиме с тримерното. Т.е. значи вълна. Лявото е една вълна, отрицателното поврежда нашето тяло. А сега идвам от математика и казвам, добре. Обръщам тая бележка хоризонтално пред мен и написвам формулата X на високо писано минус 1 скоба. Хикс на минус първо. Хикс на минус първо. Това означава тая вълна вляво, така да го наричаме, например, синус, получава сега обратна вълна. Се нарича косинус. И ако амплитудата на тая вълна е плюс 5 на лявата страна, а получава сега контравълна с минус 5, накрая имаме 0. И тая 0 вече не издейства върху нашето тяло. И това моментално. Но първо трябва да проверяваме с нашия вълшебен тест дали е достатъчно да отхвърлим токсините с тая бележка. Може и да се получава така, че един е нещо много материално държано някъде и трябва да го направим масаж, например. Или някакво друго легнане с някакъв медикамент, това може. Или с вода. Искам да кажа, не е всичко така абсолютно. Нещата са свързани. Винаги. Да, с тая бележка да ви разкажа една история, която ми се случва преди 10 години горе-долу. Руми казва всичко на място, съответните хора се срещат и така нататък. И на мен ми се случва така. Аз превеждам курс по виждане без очи.
Тогава идват много хора, които или са с лошо зрение, или са слепи и имат и късмет накрай да излизат да виждат по-добре и слепите да виждат пак. Между другото и хората, които никога не са видяли. Един такъв човек, момче на 13 години, преди 10 години срещнах тук в манастир, Цветан се казва, и ние тук при Мария в двора направихме упражнения 40 минути, 20 минути разговор преди това, след това 40 минути упражнения. Резултат на цялата работа, това момче, който никога не е видял цветове или нещо, видял 6 различни цветове, видял безсрочната чаша за вода, пластмасовата, и сложа един нивс от дървото вътре в чашата, без да я пипа, директно в чашата. Това ми беше първият пациент в смисъл и успешен. Много. И майка му беше също тук и като я показахме какво умее, тя казва, не може да бъде, не може да бъде. Направихме упражнения, тя видя и вика, Кати, ако някой в живота ти е правил лошо и казва, че това е манипулация, изпрати го при мен, аз съм адвокатка. Това за този случай. Един друг случай, който с тая бележка е свързана, правя курс в Германия и идва едно семейство, една жена с 2 деца. Големият син, 21 година, е аутист. А при аутистите не знаеш какво им повреда. Имат всичко могат да има. И той иска да непременно само при мене да идва. А той е учил този метод при една друга колежка, учител. Ние сме 2 жени, които го тренират. И аз викам на майка, той да отида при нея, защото белята тя направила да поправи нещата, не аз. Обаче сина ѝ казва, не, при нея не отивам, само при тебе. И аз не знаех също само при мен. Идва. Един ден преди и аз му направих един скен с мой уред. Вие може би го знаете, нещо подобно, се казва оборот. Аз сканирам аурата на него и цялото информационно поле на него и виждам, че той вътре в хипоталамус има в средата шивак. Виждам не шивак материално, виждам само вълната на шивак. Нали? Формата, курвата, както е. И аз правя с този уред контравибрация. И излиза живак от това място. Веднага виждам това нещо, променя се формата на круг, на кривата и е готово. И късно стана вече. И аз казвам на него, айде, виждаме още нещо друго. В артерията в мозъка вътре, само от 4 цм далече от вашия място, където е шивака, има още бактерии вътре. Бактерия се казва колострум ботулинум. Ботокс. Ако се изака този бактерия, получава отрова. Нарича се ботокс. Нервите парализирани. И сега знам от един възрастен човек, германец, болестта винаги се създава, ако има комбинация на 2 неща. Шивак. Много хора имат шивак и нямат никакви боледувания. Но като идва втория фактор, става комбинация. И тая комбинация прави много вибрации, вълни, който пречи. А комбинация между колострум ботулинум и шивака е равно на аутизъм. И аз му дадах бележка, тая бележка, и написах, какво напишах кожа. Шивака го отстраних с апаратчето, а тук горе какво написах?
черката. Колостром Ботулином. И даде му тая бележка и той в пиджамата си го сложи и през нощта спал. А дефект на това момче на 21 година е било, че той нямало чувство. Той не може да реве и не може да плаче и не може да се зарадва. Лицето му беше като маска. Това е много лошо състояние. Те са вътре в сътвора. И следващия ден идва майка му и казва: Кати, нашия Феликс изобщо цяла нощ не е спал. Той реве. Той не може да реве. Ами ще видиш. Идва той към 11 часа към семинара, до семинара. Гледаме, погръщаме, плача. И казвам: да не си бил артист, сега какво стана? Не, плаче истинско. Значи, отиде на кино за една нощ. И след това го питах: ами, нали сега 11 часа, аз съм така малко строга. И казвам: какво се направи преди обяд? Нали щеш да ходиш в Хамбург на пристанището да го видиш? Не, аз си написах книгата. Каква книга? И той извади 11 бели листа, написани с молитва. И аз го питах: как се казва книгата? Крайния аутизъм след 21 година. Заглавието на книгата. Някой път аз не публикувам тези неща. Аз няма да го казвам. Ако ги публикувам, живота ще бъде много тежко. И затова аз се радвам и няма значение колко народ тук седи. Но тук седат тези, които разбират тези неща. Благодаря ви много. Аз, ако иска някой да участва на един семинар, този семинар за квантова хармония е само един ден, от 9 до 18 часа. Иска информация, която се прилага. И всеки излиза на дена накрай с много информация, но може вече да ги съединява. Има и знания. И ние го практикуваме. 2 часа от семинара използваме само за практическите неща. А вие вече сте учили някакви на този тест. Нали? И те при мен са тук 17 крачки. Като театрална постановка. Аз не съм превела нещо. Няма смисъл. Бежевото горе, това е подготовката. Как в операта, как се казва? Операта. Прелюди, нещо такова. Това е прелюди. След това най-важната задача е тук вътре това нещо, което говорим с Елка, визуализация. Двама души прави триъгълник между сърцето едното, второто сърце и третото горе. Може да се нарича Бога, може и да се нарича космическа интелигенция, няма значение. Ако аз съм изпитана като атеист и обаче вече отдавна знам, че има повече неща и аз командвам. Аз не ги моля да дойдат. Аз, ако работя по въпроса, гледам на небето и казвам: хайде, който има време да участва. И така се усмихват, защото те ни чакат. И почват. Сега, и след това тук накрая, това ще е приключение. Приключенията вече сте видяли с Елка. Ходи няколко крачки насам-натам и кажи ми накрая от скалата от 0 до 10 колко е сега. Ако искате, мога да ви обяснявам някои неща. Тук какво ще е. Да знаете обхват горе-долу, ако се ликува сам или някой друг, или животно, или растение, как аз постъпвам. Това е смешно. Пълното
Но може да се случва някои неща, нямаш време да мислиш за всичко тук, правиш. И това става. Но това е така оптимално. Първо питам, ако някой идва при мен и ми дава заявка за нещо, без заявка нищо не става. Питам, позволено ли е на мен това да прави? Трябва ли да го направя? И третото... Извинявай, Катя, питаш човека дали ти позволява или питаш себе си? Питам го. С този тест. Три пъти. Едно след друго. Да? Позволено ли е? Трябва ли е? Може да е позволено, но не трябва. Защото той човек има още задачи да се оправи. Не аз. И накрая питам, умея ли аз това нещо с метода квантова хармония? Като метод. Те са трите въпроси в началото. И ако идва пациента, питам, какво е целта? Какво искаш? Ами те изказват, искам да се страда. Това тогава почвам аз да смея. И давам въпрос, ами като се страда, след това какво ще правиш? Като нямаш цел в живота, задача, няма смисъл да се страда. За какво? И след това питам, добре, това сега искаш да направиш. Представи си го, визуализира го, оптимално, какво ти трябва, какво пожелаеш. И това всичко в форма на едно видео. Например, искам да се работя като лекар, обаче в момента нямам клиенти. Искам клиентите да дойдат при мен. Това не е достатъчно. Колко време даваш на един клиент? 5 минути, 10, 20? Колко позволяваш със себе си да се грижи за друг човек? Това всичко трябва да определиш предварително. И ако казваш, аз мога да лекувам на ритъм на една минута, но добре, ако умееш хубаво, по-реално, вярно ли, реално ли е, една минута, значи може да имаш опашка 100 човека. За 2 часа си готов. И не искаш повече да работиш от 2 часа. Добре. Другото време, какво ще правиш? Стърно сложиш по гората, да събираш гъби, измиеш чините, нещо такова. Но ти се определяш 2 часа да искам да работя. Или само понеделник или вторник. Прецизно трябва да бъде. И визуално. И след това питам аз, третото, дали този човек изобщо е в състояние да му правиш някаква терапия. Това винаги забравяме. Отиваш на реабилитация, при някой, обаче в момента си се ядосвал или нещо се случва, изобщо или твоето процес на здраве, да се оздравееш, още не е толкова бързо, колко ти мислиш. Тогава винаги проверявам, той има ли в момента състояние, че мога да го направи терапия. Ако се получава не, имам метод за секунди, как веднага да става в състояние да го терапира. Четвъртото, какво да проверявам, защото нашето тяло е от физика. Ние правим биохимия, правим много често в обикновена медицина, обаче за физика малко по-трудно. 3 месеца учат лекарите физиката на тялото. Никога не учат вече какво се нарича паразит и къде минават и кога се минават и какво правят. Нямат знание вече. Сега. Мъжете и жените имат различна поляризация. Аз проверявам винаги. И това почитам и на вас в бъдещето, ако има болен човек, да проверявате дали поляризация да е здрава. Например, аз проверявам главата на една жена трябва да е плюс. И двете кръченцата долу на жената трябва да са минус, за да има поток на енергия в тялото. При мъжете обратно. Мъжете главата трябва да е минус и краката плюс. Това човечницата се показва. Проверявам и ако се получава,
Жената горе има минус и долу плюс, както мъж. Ами тогава какво ще стане между тях? Дете не могат да направят. Абсурдно. Защото течение на енергията, на електрическия ток, чисто ток, от едното тяло в другото тяло не минава. Защото минус отива далеч. Плюс толкова не става. Трябва горе на жената плюс, на мъже минус и тогава отива като кръгчо между двете. И се получава плодородност. От физикална гледна точка. Има и други гледни точки още, но само това е основата. Например, ако има жена, която е болна на някаква рак или мъж, няма значение. Ние всички имаме ракови клетки, не се притеснявайте. Това е природа. Това е начин да се установяваме, да изтървем на тези неща. И сега, идва една жена, например, на гинеколог и той казва: госпожа, ети какво си? Вие имате рак. Тя шокира. Ако има рак, нейната глава беше минус, краката са плюс. И в този момент, когато той казва: вие имате рак, и жената поема това изречение. И отива в къщи и казва на мъжа си: доктора, тя се казва буквално: аз имам рак. В този смисъл, тя цялата информация е глъдна. И всяка клетка на тялото знае, че тя има рак. Тя се идентифицира с това нещо. Това е лошо. И в този момент поляризация става плюс-плюс. И плюс-плюс на главата и надолу при жената се получават се 80% повече енергия за рак. Само този шок, че поема това изречение. И тогава започва да работи рак. Много по-бързо, отколкото преди. По-хубаво да отиваш на лекар и той ти казва това изречение. На мен ми казали още преди много години такова нещо. И аз викам: извинявайте, той рак, какво? Аз познавам едно животно в реката. Те са раците. При вас какво е рак? И сега е трудно, защото няма дефиниция. И дефиниция на рак значи някаква клетка от един орган се премества в другия. Значи прехвърля някаква бариера и поиска място. Само това. Но каквото вътре в клетката, най-малко знаете. И като говориш по-нататък и като с него: добре, вие кога? Вашата лаборатория. Ами дайте ми втората лаборатория, третата. Второ мнение, трето мнение. Вече ти тогава имаш дистанция. Не го поемаш вътре. И отлизаш в къщи и казваш на мъжете си: днеска бях на лекар. Той ми казва, че щях да имам рак. Може би, че е верно, но ще проверявам при друг лекар или друго. Ще се посъветвам. Просто намалява шока. Шока ми прави болен, не самия рак. Добре. Пето. Имахме скала от 0 до 10. Това сме направили с Елка. Това е субективна скала. Да знаем преди това колко ни е нивото на нещата. Шестото е много обхваемо. Това се държа нещата за карма. Дали болестта изхожда от кармата, че има кармата влияние върху тая болест. Проверяваме. Ако е да, трябва нещо да правим. Ако не, хубаво. Другото е да има същества върху теб. Тези същества могат да са хубави вещества. Съществата това са, например, ангелите. Една жена ми разказва, че следува и като спи,
вижда принцеси, танцува, прави весела забавна програма. Викам, ако не ти пречи, не ти боли, всичко окей, всяка вечер да имаш такива забавни програми. Но има хора, които имат кошмари, които са натиснати, които са много агресивни. И особено при децата забелязах, ти играеш с тях, всичко мирно и приятно, и в един момент те почват такова лице, все едно, че ще ми изедат. И очите излизат като един луч, като стройка. В този момент не е той на себе си. В този момент един човек ще се управлява от външни същества, които ние не виждаме обикновено. Има хора, които ги виждат и могат лесно да ги ликвидират. Винаги тези неща, тези същества идват при нас, ако ние сме слаби, ако ние сме ядосани, ако не сме доволни, ако сме пълни с токсините. Например, даже и тези хора от нашето семейство, от дядо, от приятел, от фамилията, по линията на фамилия, и те идват на гости. Те са умрели преди 50 години, обаче идват на гости и влизат в резонанс с нас. Когато в нас имаме отрова на гнити неща. Ако нещо гние, елфикцо, например, това нищо друго, освен да се развали един труп. А ние много често имаме в нас трупове. Всяко изпълнение, например апендицит, или някакъв гной някъде. И най-важното в нашите зъби, ако почва да гният нерв, вече почва мъртъв нерв, нищо друго, освен отрова на труп. И ако това нещо имаме вътре, получаваме резонанс с вибрациите и вълните на тези нашите, които ни познаят. И други, които са умрели. И всичко това нещо трябва да отстраним. Като подготовка за лечение. Другото е анхафтум. Това значи нещо ти се залепи. На нас се залепи винаги нещо, ако някой говори лошо за нас. Да кажем, ние сме трима приятели, приятелки. И сега едната вкъщи и другите отиват на кафе. И правят приказка. Обаче казват, ти видя ли какво грозно облечено беше днеска? Другата приятелка. Си говорят лоши думи за човек, който не е на място. Това има влияние. Следващия път, като вижда тая третата приятелка, няма да си кажат здравей и да се гъжнат, да се кушнат. Има дистанция. Нещо се случва и ние не знаем какво. И най-хубавата терапия за това нещо е да се извиняваме за себе си, че тя има повод лошо за мен да говори. И другото да извиняваме на другата приятелка, че изобщо да го направи. Хопо-дипоно се казва. Хопо-дипоно. Да, това е. След това, ако работиме тук по главното нещо, това е много широко, сега няма всичко да обяснявам, но това е с основа на двама руснаци, Грабовой и Аркадий Петров. И те направиха много хубави неща. Когато тук е зелено написано, това значи, каквото и правиш при лечението, това ще бъде вечно. Той не е само за 5 минути или половин час да ти действа. По-дълго време. Толкова вечно, колкото ти се поддържаш съответно след лечението. Това значи всичко, което правим за доброто на нас и на другите в света. След това търсиме първоначалната причина за болестта. Третото е преместваме времето, преместваме пространството. Отиваме в успоредното универсум. Например, станала някаква катастрофа, а ние правим така. Отиваме половин час преди катастрофата, все едно, че не е нямало катастрофа.
И тогава след това събития, които ще бъдат след катастрофа, са други, отколкото когато е била катастрофата. Значи, това се нарича успоредна университет. Работим накрай ритуал за регенерация, за манифестация и аз включвах и тук още едно нещо от Египет. Всяко тяло има специална точка, където влиза информация отпред, вътре и има една точка отзад тук, на дясното, където информация влиза отзад. А отзад това не е хубаво, това не знаем. Но аз използвам тая точка, съзнателно влиза информация отпред и това усилва лечението много. Аз без да пипам хората, някой път прави така и в тая точка всичко насочвам и те падат от настола, без да съм пипнал. А след това се прекъсвам. Тук това нещо, един ритуал, правя така и така. Тогава аз прекъсвам информационното поле от мене с този на пациента. Аз нямам нищо общо с него. Само временно бяхме заедно. И след това той седи на стол, накрай падна там на стола, с отворени очи, една минута, така малко почивка и тогава виждаш вече как се зареждат нещата. И след това го питам, стани и питам как е тук в стаята. По-светло ли, по-тъмно ли, по-широко, по-тесно. Аз му давам с въпроси, безсмислени въпроси, но и отговор има само това или това. Това или това. Високо или ниско, широко или жив. Той няма време да мисли. Това е важното. И след това слождай се 3 метра назад натам и сега кажи ми накрай на скалата от 0 до 10 колко е. И край. Но колкото и ви казвам, той вие може да мислите, че това всичко за мен е ясно и всичко знам. Изобщо не е така. Някой път ми се случват неща, където аз се шашна. Например, сега бях в Франция, в Париж, направих една седмица всички семинари. Аз винаги една седмица правя 5 семинари поред. На ден по 16 часа. И едната жена на следващия ден идва и казва: Катя, ти нищо не знаеш от мен. Обаче аз от 10 години нямам вкус и нямам мирисма. А сега имам. Не е за 100%, айде да кажем до 40%. Следващия ден напредва, сега 70%. След 3 дена всичко. От разстояние можеш да мириш роза. И тогава взема това само моето присъствие. Или съотношение с нея, какво да е. Някои неща действат, без ние нещо да правим. Но всъщност правим нещо, защото имаме хубави отношения. Става. Това беше за квантова хармония. 17 стъпки и в момента за България не съм предвидена да направя някакви семинари още, защото съм доста натоварена с други 20 различни проекти. И един проект сега, другата седмица отивам за Поморие, да вземаме един малък хотел, спа, който е бил предвиден за повреждани деца. Беше затворен 5 години, без работа и ние мислим да направим там център за обучение и лечение.